Предварително ще направя Ninjago един нов смърт. Нека започнем с новия смърт. Така, ето го новия смърт. Не знам как се нарича. Ще събера всички смъртове, ще ви покажа. Името на този не му го знам, но тук в ранчката му се сложи всякакво лище. Вижте какво. Така, нека преминем към лелото. Така. Ето го лелото. Това лего мога да намерите от гум, струва за 2 лева 50 стотинки. Ето. Това е синята нинджа. Сега ще ви покажа. Само да... Аз го убих. Ето как изглежда. Това му оръжието. Сега ще ви покажа по-близо. Ето. Какво е много яко. Така, ето го и самия чейз. Това се изглежда. А сега с оръжието. Чакайте малко. Ето го и вече цялият чейз. Съжалявам за прекъсването. Това е от мен. Ето ги двамата герои днес, които са едно смъртче и един нинч. Така, абонирайте се за мен, дайте палец нагоре и до скоро!